Така, здравейте хора и добре дошли в новият ми канал. Тъй като това е първото видео, искам да ви кажа, че този канал е предназначен за всякакъв вид истории и видеа. Като в Crime On се фокусирам единствено върху криминалните истории, докато тук ще качвам всичко. Може би всичко, което ми е интересно и ми е направило впечатление, ще го обсъждам и така нататък. Първоначално мислех да е канал за влогове, но влоговете не са моето нещо и някак си не го усещам. Днешната тема, меко казано, ме шокира, защото колкото е гениална, толкова е и отвратителна. Гениална казвам, защото как изобщо на някой би му хрумнало да използва филтър на Даун синдром и да изкарва пари от това. А от друга страна, отвратителна, защото това е пълна подигравка с хората и децата с синдром на Даун. И така, това момиче е решило да си направи OnlyFans, слагайки си филтър на синдром на Даун и правейки се, че има синдром на Даун и се снима полугола, а може би и гола в OnlyFans. Там няма как да знам какъв контент качва. Акаунта, на който аз попаднах, се нарича Special Princess 2. Това момиче има повече от 300 000 последователя в Instagram за отрицателно време и само с 34 поста. Това е просто шокиращо. А я да видим какво има в биото й. Линк към OnlyFans. Може да видим провокативни снимки и видеа, като са толкова добре направени, че ако бяха само снимките, едва ли някой би се усъмнил, че това наистина е фейк. И сега, преди да кажете, че си измислям и че момичето наистина има синдром на Даун, след малко ще ви покажа няколко видеа, на които на забавено, на slow motion, ясно се вижда как филтъра се слага, когато момичето се завърта, или пък как веждите й са върху косата, или изобщо който е използвал филтър, знае как като се мръднеш, той се маха и когато се покажеш пак пред камерата, пак се слага. Акаунта на момичето буквално смаза алгоритъма и видеята й избухват. Това видео има почти 1 милион харесвания и повече от 106 милиона гледания. И оттам всичко расте нагоре. Това е следващото видео с текст "Малко момиче с синдром на Даун, за което никой не беше готов". Просто какви са тия текстове и заглавия, ужас. И пак текст: "Това, че имам синдром на Даун, променя ли начина, по който ме виждаш?", докато леко подскача. Още едно видео и още по-тъпо. "Оценявам, че имам синдром на Даун, заради него никога няма да загубя V-card", което се използва за девственост. С една дума, няма да се загуби девствеността, защото има Даун синдром. Което пък изобщо не значи, че хората с синдром на Даун не могат да имат връзка или пък семейство. Ето тук имаме друг, още по-тъп текст, който иска може да си го преведе. Не искам да го превеждам целия, защото е с много простоти. Става въпрос, че може да имам синдром на Даун, но не отказвам. Ти избираш, а аз обичам да използвам устата си като будилник. И това всичкото, лежейки на леглото. Are you serious, girl? Обаче, нека да видим какво става в коментарите и кой се радва на тези видеа и на видяното. "Това вероятно е вкусно, като сладък картофен пай. Харесва ми сърчица. Харесвам начинът ти на мислене. Сърчица." Сега следващото видео е с малко и аз не знам как да нарека текста, който са използвали. Ще оставя на вас да го коментирате. "15K or roll dog me every day to the week." Сега за тези, които не знаят, това означава 15 000 или секс без предпазни средства всеки ден за 1 месец. Просто меко казано съм възмутена. А я да погледнем какво става в коментарите. "О, да, по цял ден." Или пък "Да, завинаги." Малко преведени на български не звучат точно както звучат на английски, но пък не всеки знае английски и се опитвам просто да добиете някаква представа за тези, които не знаят английски. Като цяло, целият контент на акаунта става ясно, че уж момиче с синдром на Даун е супер възбудено и качва провокативни кратки видеа с още по-провокативни текстове към тях. По принцип това го виждаме постоянно от много жени и масово жените го правят. Но дори момичето да имаше наистина такъв синдром, всеки ще каже, тя може да си качва каквото иска. Да, аз също нямам против дори и да имаш някакво заболяване, всеки е свободен да си качва каквото поиска. Но да се правиш, че имаш това заболяване,
само за едни лайкове и за да изкараш пари, някак си тъпо е. И така горе-долу добихме представа за какво става въпрос. Нека сега да пристъпим към частта с това, че това е една лъжа и това момиче се прави, че има синдром на Даун, като използва филтър само и само за да си продава снимките в OnlyFans. Тук виждаме как си слага тази маска и как веждите й остават върху маската. Също така зъбите й се променят. Просто повече от очевидно е, че филтъра изчезва, но в видеото се случва толкова бързо, че едва ли някой би обърнал внимание. Тук буквално можем да видим как филтъра се маха от лицето й и отдолу си е съвсем обикновено момиче. Просто не знам какво да кажа. Също се вижда преди да се завърти как веждата й е върху косата. Да се правиш, че имаш някакво увреждане или заболяване, което много хора наистина имат и за които всеки ден е предизвикателство и борба, а и не само за самите тях, но и за хората, които ги отглеждат, за семействата им. Просто това нещо преминава всякаква граница. Стратегията на тези момичета според мен е да съберат последователи в TikTok и колкото повече последователи има, толкова повече хора отварят профилите им, а в профилите им, в биото е линкът им към OnlyFans. И оттам вече мъжете, като го отворят и искат да видят още и още и още и знаем какво следва. И така си плащат, за да гледат някакви филтри всъщност, а не наистина момичета с такъв синдром, което е пълен абсурд. Аз просто не мога да повярвам, че наистина има мъже, които ще плащат, за да гледат филтри. Дори има още един акаунт на същото момиче, Special Honey 20. Там също в биото е сложила линк към OnlyFans страницата й, като този акаунт има над 157 000 последователя и пак с огромен брой гледания на видеята, като някои от тях имат 17 милиона гледания, други имат 47 милиона. Има видео там с текст "Ще го извадиш ли или не?" И веднага последват коментарите отдолу. "Няма да го извадя, определено ще те напълня с така нататък." И няма да продължавам да ги чета, защото просто нямат край. От това момиче започва всичко. А най-лошото е, че след нея явно още много жени и млади момичета видяха, че могат да изкарват пари така, без уж да показват истинското си лице, а използвайки филтър. И мога да ви кажа в момента, че Instagram е залят с подобно съдържание на разголени жени, използвайки филтри, правейки се, че имат синдром на Даун. На едно от видеята филтърът ти се маха секунда след като се завърта, където може да й видим отново лицето. Видеото е с текст "Синдром на Даун не означава, че не мога да ти дам каквото искаш." Сега пускам друго видео, където пък е още по-очевидно. Направо не знам тези хора не виждат ли като си обработват видеята преди да ги качат. Просто нямам думи. В OnlyFans на това момиче има снимки, на които крие лицето си, където се предполага, че са без филтъра. Това е пълна подигравка с всички хора, които наистина имат синдром на Даун. При снимането на това видео преди 2 седмици акаунтите бяха все още активни, но към днешна дата или са със сменени имена, или блокирани, защото вече не ми излизат, или пък са репортвани, не знам. Но ако в търсачката потърсите Down синдром, ще ви излязат много други жени със същия филтър, правейки се, че имат заболяването и използват същата всъщност стратегия за трупане на последователи и лайкове, както и да разраснат акаунта си, а в биото слагат OnlyFans страницата си. Ето тук има още една Мария някаква си с близо 150 000 последователя. На това видео даже се вижда как докато се обръща, филтъра се появява на лицето й и драстично го променя. Не знам колко жалък трябва да си, за да правиш подобно съдържание и да си мислиш, че това е окей. Не знам тези, които се правят, че имат синдром на Даун, ли са по-зле психически, или пък тези, които ги следват и им плащат, за да ги гледат. Просто това е отвратително. Харесайте видеото, ако ви е било интересно, споделете го, разбира се, за да видят повече хора, че тези акаунти всъщност са фейк и се надявам Instagram скоро да ги засече някакси и да ги блокира, защото просто това е неприемливо. И също така не забравяйте да се абонирате и благодаря на всички, които гледаха до сега. До скоро!